Здравейте и добре дошли в Исус е живот каналата. Доста време пак не е имало видео, но самото приложение YouTube постоянно ме блокира. Каналът, постоянно нов канал. И до преди 2 седмици ми излезе, че каналът ми е освободен. Така и се надявам повече да няма наистина такива неща. И така. Темата, която съм избрал да говоря, се казва непокорен син. Какво представлява в днешно време непокореният син? Човек, който не може да спазва волята на Господа. Човек, който се препоставя на родителите си. Нека да започваме. Част 1. Какво представлява непокорен син? Непокорният син е човек, който съзнателно отказва да се подчинява на родителите си и на Божията воля в Библията. Непокорството не се описва като обикновена грешка, а като дълбок духовен проблем, който започва в сърцето. То е проява на бунт, гордост и нежелание за смирение пред Бога. В непокорния веднага се ражда, непокорният син веднага се ражда бунт, гордост и несмирение към Господа. Той не може да се смири пред Господа. Защо? Защото той като чуе истината, в него започва бунт. Бунта веднага в него започва. Веднага той казва, че няма такова нещо. Че той знае, че той е прав за себе си. Непокорният не може да приеме истината. Защото егото му е в много повече. Както наистина в доста хора, егото й е в доста. Егото й е в доста. Те не могат да приемат истината, защото в тях има голямо его. И егото веднага започва да се надига в тях. И те не могат да се смирят. Исаия 45:22. Обърнете се при мен и ще бъдете спасени. Непокорният син не осъзнава, че ако се обърне към Господа, той ще бъде спасен. Ще бъде спасен за вечни времена. Непокорният син стои пред избора да продължи в бунта или да се смири пред Бога. Първа част от тази тема ни показва ясно какво е непокорството и колко опасно е за душата на човека. Първо Царе 15:23. Непокорството е като грях на чародейството. Кой отиде при магьосниците да му гледат на ръце? Това беше Саул. Саул. Той отиде, защото не знаеше, че ако се обърне към Господа и направи само една проста молитва, Бог ще отстрани всяка една негова нужда. Въпреки това, Бог не изоставя непокорния син. Неговото желание не е наказание, а покаяние и спасение. Бог призовава всеки син да се върне към послушание. Знае, че само така човек може да има пълноценен живот. Но аз ви казвам, че ако сме здрави с Христос тази година, ние винаги ще имаме пълноценен живот. Пълноценен живот ще имаме само с Христа. И знаете ли, през тази нова 2026 ви пожелавам наистина всеки един непокорен син да се смири пред Господа. Тази година наистина да имаме един пълноценен живот с нашия Господ Исус Христос. Евреи 3:15. Днес ако чуете гласът ми, забележете, ако днес чуете гласът ми,
Не закоравявайте сърцата си. Притчи 15:5. Глупавият презира поуката на баща си. Знаете ли, че глупеца презира поуката на баща си? Защото бащата, за да ти даде тази поука, той вече е минал оттам. И той знае какво ще доведе, ако ти минеш този път. Затова родителите, особено бащата, много често иска да предпази сина си. Иска да предпази сина си от този свят. Но синът е твърде непокорен, за да го разбере това нещо. Той не може да го разбере и не го осъзнава. Докъде може да го доведе това непокорство? В Божиите очи това е много голям грях. Непокорството. Библията ни, ето тук вижте какво пише, Библията ни допреждава, че непокорството е сериозен грях в Божиите очи. В Божиите очи се сравнява с тежки духовни престъпления, защото поставя човешката воля над Божията воля. Знаете ли, непокорният син доста често иска да се подстави над Божията воля. Той да бъде, така да го каже, алфа над всичко. Той знае, той може. Той не може да приеме истината. Човек като му каже истината, бунта започва да бушува в него и гордостта му. Така. Притчи 14:12. Има път, който се вижда прав на човека, но краят му е път към смъртта. Да, доста често на непокорният син пътят му се вижда прав. Прекрасен му се вижда пътя. Но краят му води към смъртта. Това го пише в самото Божие Слово. Краят му го води в смъртта. И знаете ли защо го води към смъртта? Защото няма Бог в неговия живот. Защото той не може да се покори на Бог. Но аз знаете ли какво ще ви кажа? Ако през тази година се фанеме за Господа, пътят ти винаги ще бъде прав. Защото ще бъде с нашия Господ Исус Христос. Бог прави път там, където няма път. Той направи път на Моисей, за да премине през морето, а на нас ли няма да направи път? Но за да направи път и на нас, ние трябва да бъдем смирени хора. Не трябва да имаме гордост в нас. Не трябва да имаме его, гордост, както казах, бунт. Но на покорния син прави точно обратното. Извинявам само да не го казах това. Не го казах това, защото забравих, мисля тази тема да говорим така наистина да разискваме, което съм го разделил на 11 части. И това исках да ви кажа. Извинявам се за прекъсването. И както ви казах, той не може да се покорява. И неговия път винаги е прав за него. Но краят му води към смърт. Непокорството е тясно свързано с грях. Като синът не слуша, той постоянно се отдалечава от молитва, от Божието Слово и от страх от Господа. Знаете ли, че в Притчи казва, началото на мъдростта отключва страх от Господа? Мъдрият човек има страх от Господа, но непокорният той няма страх от Господа. Той не знае какви ще бъдат последствията. Той се отдалечава от Божието Слово, спира да го чете, спира всякакъв вид да го слуша. Той вече знае, че той е прав за себе си. И така наистина просто трябва да си обърнем посоката към Господа, за да може през тази нова година, както ви казах,
да имаме пълноценен живот с нашия Господ. И непокорният син, той не може да почита родителите си. Родителя си той не може да почита. Знаете ли защо той не може да почита родителя си? Защото е горделив. Защото като му кажат истината, той не може да я приеме тази истина. Бунтове започват в него да има. И вижте тук какво пише. Сърцето му става твърдо и нечувствително към истината. Към истината сърцето му става нечувствително. Той не може да приеме тази истина, която ще излезе. Притчи 3:11. Сине мой, не отхвърляй наставленията на Господа. Наставлението на Господа. Знаете ли, доста често непокорният син отхвърля наставлението на Господа. Вижте сега тук какво пише. Непокорният син често вярва, че знае по-добре кое е по-правилно за живота му. Той знае кое е по-правилно, но не. Гордостта замъглява разума му и го кара да търси свобода извън Божиите заповеди. Знаете ли, той винаги си намира вратичка да търси извън Божиите заповеди. Да търси извън Божиите заповеди. Да търси... Чакайте сега как да го кажа, извинявам се. Да търси извън Божиите заповеди. Да търси извън Божиите заповеди. Защото той има много голяма гордост. Замъглява разума му и го кара да търси извън Божиите заповеди. Той винаги си намира врата извън Божиите заповеди. Но Библията ясно ни показва, че пътят без Бог не води до мир, а до духовна празнота и болка. Знаете ли, непокорният син, колкото и да е непокорен, рано и късно идва осъзнаване в него. Будният син, като каза на баща си: татко, искам си наследството. Той му даде наследството. Будният син отиде и какво направи? Пропиля всичко. Даже се храни, даже като нямаше вече нищо, се хранише заедно с помията на прасетата. Но дойде в осъзнаване върху него и отиде и си поиска прошка на баща му. Баща му отвърли ли го? Не. Баща му го прегърна и му сложи пръстен, което означава управление. И му сложи пръстен. Знаете ли, непокорният син го дойде до осъзнаване и си поиска прошка от баща му за всички негови грешки. И за него ще има спасение, казва Господ. Къде бях постигнал? Да. Бог установява семействата като свеща ред. Родителите са поставени от него, за да възпитават, наставляват и пазят децата си, като синът отвърля техния авторитет. Той всъщност отвърля Божият ред и Божията мъдрост. Той като отвърля техния авторитет, като си мисли, че той е повече, той отвърля Божия ред. Защото родителите не могат да се покоряват на децата. Знаете ли, така ще ви... Извинявам се, тук обърках стиха. Той разваля Божият ред и Божията мъдрост. Той си мисли, че е по-мъдър от родителите си. Той като твърля техния авторитет,
той отвърли Божият ред. Колосяни 3:20. Деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Господа. Непокорният син, като не се покорява на родителите си, той не може да има пълноценен живот. Той си мисли, че е над всичко. И така, това, което завършвам, е наистина Колосяни казва да се покоряваме на родителите си във всичко, защото това е угодно на Господа. Наистина това е угодно на Господа. И знаете ли, с това вече приключвам. Бих искал да ви кажа, че през новата година ви пожелавам всеки един от вас да се обърне наистина към Господа и да каже през тази година, че Той беше неговия Спасител. Да каже, че през тази година наистина да има повече хора, които да кажат, че в тази година бяха изцелени в на Исус раните. И наистина ви пожелавам непокорните синове рано или късно да дойдат до осъзнаване и да се обърнат към Господа. И наистина тази година, ако се фараме здраво за Господа, ще имаме пълноценен живот заедно с Христа. Благославям ви и в другата събота. Пак ще се видим. Чао!